Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Петър Попов се интересува от това дали Макс Верстапен се състезава по по-различен начин с Люклер в сравнение с начина, по който водеше битките с Хамилтън миналата година. Един наистина доста интересен въпрос, много актуален през 2022 година, и бих отговорил с начина, по който двамата отговориха на този въпрос в Австрия по време на една от пресконференциите, мисля, че беше тази след състезанието. Да, по различен начин се състезава Макс с Шарл Люклер, спрямо начина, по който водеше двубойте си с Луис Хамилтън. Причините за това са свързани с опита, който двамата имат в двубойте, които са водили още от годините в картинга, и от по-различния начин на отношения, по-различните отношения, които имат първо те помежду си и второ отборите им като цяло. Защото отношенията на Кристиан Хорнер и на Тото Волф бяха много различни от тези, които има Кристиан Хорнер сега с Матия Биното. А иначе по отношение на самите двубои, Шарл Люклер мисля, че каза, че той много добре познава начина, по който кара Макс, знае неговите силни страни, знае начина, по който ще реагира в една или в друга конкретна ситуация, и затова го изпревари три пъти, примерно по време на австрийското състезание. Така че наистина има разлика в отношенията им. Няма това ниво на неприемане на другия, което съществуваше в конфликта миналата година. Мисля, че и отборите не насаждат по същия начин напрежение между тях, както беше през 2021 година, особено след събитията на Силвърстон, но бих казал и в предходните няколко състезания преди инцидента на Силвърстон миналата година. Нещата изглеждаха много по-различни, много по-агресивно изглеждаше и Хамилтън в финалната фаза на борбата от това, което примерно имаше в началната част на състезанията, да речем на Имола, реакцията му в Испания и така нататък. Така че имаше една динамика в отношенията на Хамилтън и на Макс, и тя стигна буквално до някакви червени стойности в края на първенството. Докато сега с Шарл Люклер всичко изглежда доста по-контролирано. Не бих казал, че отношенията им са приятелски, но уважението съществува в много по-голяма степен. Просто Макс в отношенията си с Шарл проявява един друг тип, как да кажа, разбиране на това, което се случва с неговия съперник, защото той е наясно с развитието на Ферари, с развитието на кариерата на Шарл, и всичко изглежда някакси по, бих казал, приятно за окото дори в този конкретен двубой. Но да, разлика съществена има, и то не само в отношението на Макс към Шарл, в отношението на Шарл към Макс, и бих казал в отношението на Люис към двамата в настоящата ситуация. Вече с един различен автомобил се вижда и един по-различен подход при него, което е съвсем нормално. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.